единство на обичта. Нали казвате някой път единство на вярата? Какво подразбирате под понятието да имаме вяра? Като казвате единство на обичта, подразбирате ли да се проявявате по един и същи начин в обичта? Вижте, това е един детински въпрос. Онези от вас, които разсъждават философски, ще кажат, не знаем ли ние какво нещо е единство? Но детинските работи са философски работи. Това е вярно. Аз, доколкото съм наблюдавал, забелязал съм, че само децата разсъждават философски, а възрастните хора разсъждават детински. Сега, вие може да ми направите възражение. Добре, снемам 50%. Аз идвам тогава към математическите възможности. Нали има 100 възможности? От тия 100 възможности изключвам 50. Остават още 50 възможности. Изключвам и още 25. Остават само 25. Съкръщавам ги. Остават 7. Той вече е едно обикновено съкръщение. Философско съкръщение. Защо именно детинските работи са философски? Представете си, че един философ носи един чувал от 5 крини с злато на гърба си. Този чувал има тежест, но има и цена. После срещнеш на пътя едно дете, което носи едно зърно. Покажа ти зърното, скрие го. Всички обръщат внимание на философа. Всички вестници пишат за него. Цял чувал с злато е това. Като даде 25 грама от това злато, всеки ще пише. Кой няма да пише? Детето, ако даде своето зрънце, никой няма да пише, никой няма да му обърне внимание. Ако вие опитате динамическата сила на това зърно, което детето носи, и на този чувал, къде ще бъде силата? В зърното на детето. Ако вие разгледате всички съвременни философски системи и ги приведете в тяхната стойност, едва ли ще можете да извадите от тях толкова екстракт, колкото се съдържа в едно житно зърно. Аз съм дошъл до това заключение. Не само това, но ако вземете съвременните религиозни системи и ги прегледате, едва ли ще извадите от тях толкова екстракт, колкото от едно житно зърно. Тъй, че всички тия съвременни философски и религиозни системи, това е цял чувал със злато, от който може да се прехрани цял свят. Но едва може да се извади от него екстракт, колкото от едно житно зърно. Сега, въпросът е какво трябва да подразбираме под думата единство. Единството, това е съдържанието на нещата. Той съдържание не включва външната форма. Може да ви дам малко вода в една дървена чаша, може да ви я дам в една желязна, в една сребърна или в една златна чаша. Важното е той единство да е в съдържанието, а не в формата. Значи под единство на обичта. Разбираме, че природата, с която проявяваме нещата, трябва да съдържа необходимото за нас. Аз разбирам под думата единство само тия неща, които имат вътрешно съдържание. Единство има само в неща, които са необходими за живота. Тия неща, които нямат тази необходимост, за тях думата единство не съществува. Единство в обичта, в любовта, в знанието. Тия неща, които са реални, в тях единство може да съществува, но в тия неща, които не са реални, за тях единството се изключва. Може ли да има единство в лъжата? Може да има, но то е вече минус. То е вече отрицателна величина, а не единство в положителен смисъл. И наистина всичките лъжци лъжат. В тях може да има единство. Каквото и да направят, за цел имат лъжата. И в тази лъжа могат да успеят. Каквото и да направят те, къща да ти направят, пари да ти дадат назаем, друго нещо да ти обещат, цел имат те, обект имат. В същинския смисъл, думата единство може да се приложи само върху добродетелите. Зато и при думата единство казваме, един Бог има само. Един. Това значи да го отличим. Като кажем думата Бог, тази дума сега е станала малко несъдържателна. Един Бог имаме, значи в Него има единство. В Него няма абсолютно никаква лъжа. Единство е Той, т.е. Той, което е основна мярка на всички неща. Сега, вие говорите за единство на обичта. По какво се различават обичта от любовта? Любовта и обичта имат един и същ происход, но те не са родени в едно и също време от Бога. Значи те се различават само по времето, по което са излезли от Бога. Коя е родена по-рано? Обичта или любовта? Как мислите?
Любовта е първата проява на Бога. Обичта после се е явила в света. Сега ще ви задам един въпрос. Единица с единица може ли да се събере? Мислете сега, не искам нито един от вас да се произнесе веднага. Единица с единица не може да се събере никога. Той, което казват математиците в математиката, че единицата може да се събере с единица, аз оспорвам това тяхно твърдение. Когато в математиката събират единицата, това са части от единицата, не е цялата единица. Математиците казват, че няма число по-голямо от единица. Следователно, той, голямото, с какво ще го съберете? Някои хора казват, един и още един да се съберем, та да сме двама. Но ако аз съм единица и ти щом си единица, ние никога не можем да се съберем. Тогава някакъв договор между една единица и друга единица може ли да турите? Не можете. Вие, Бога, можете ли да го заставите да направи някакъв договор с вас? Не можете. Някой мисли, че е единица. До тогава, докато мислиш, че си единица, ако искаш да апелираш към Бога да те послуша, той никога няма да те послуша. Щом почнеш да мислиш, че си част от единицата, той е готов да чуе твоята молба, готов е да разговаря с тебе, на всичко е готов. Кажеш ли, че си единица, той казва, ти си един първокласен невежа и лъжец в света. Но съществува и друго нещо в света. Тогава единица и нула можете ли да съберете? Нищо с нещото може ли да съберете? Може. Единственото нещо, което може да съберете, е единицата с нищото. Единственото реално нещо в света е нищото. Нищото е неопределената реалност, а единицата е изявената реалност. Когато човек има нулата в себе си, за такъв човек казва, че той няма нищо. Но ако вие турите зад единицата нулата, какво става с тази единица? Увеличава се 10 пъти. Добре, тогава какъв закон може да се изведе? Единицата, това е човекът. А нищото, това са условията, при които този човек може да се развива. Всичките дадени условия при всичките съществувания, при които човек може да се прояви, ние наричаме нищо. Така са го определили учените. За тях нищото седи като граница. Над нулата имаме единица с плюс, две с плюс и така нататък. А под нулата имаме единица с минус, две с минус и така нататък. Плюс две, плюс едно, нула, минус едно, минус две. И тъй, в природата има два вида величини. Този закон е верен навсякъде. Окултната наука трябва да разбира този закон. Вие не можете да имате едно висше схващане за Божествения свят, докато не усетите онази пълна празнота, че нищо не знаете. Но съзнателно да е това. Не да се усещате, че сте невежи, че нищо не знаете и да страдате, но да имате пълно съзнание, че нищо не знаете. Още какво трябва да съзнавате? Да съзнавате, че нищо нямате в себе си. И действително, когато във физическия свят ние мислим, че имаме знание, че знаем нещо, че имаме сила, питам, истинско ли е това знание? Колко пъти ние се самозаблуждаваме? Например, аз махам с ръката си. Виждаш ли тази ръка? Виждам я. Добре, като мине един куршум през нея, тя веднага пада надолу. Е как е възможно тази ръка да изгуби силата си от той малко парче олово? Някой казва, докато имам той сърце, на него мога да уповавам. Но утре онзи лекар му пръкне една инжекция, сърцето му клекне. Питам тогава, къде е силата на човека? Можем ли ние да разчитаме на такова сърце, което при една малка инжекция отстъпва? Можем ли да разчитаме на такава ръка, която от едно малко ядро отпада? Някой философ казва, тук глава имам аз, мозък има в нея. Но утре дойде един малък удар и той изгубва всичко, изгубва речта си. Питам, къде е знанието сега на този човек? Аз ще пристъпя сега към едно обяснение. Не към самата реалност на нещата, но ще направя една аналогия. Представете си, че вие сте един библиотекар в една съвременна голяма библиотека, в която има около 2,5 милиона тома книги. Вие сте учен човек. Наредите я, знаете коя книга къде се намира, знаете всички надписи. Но представете си, че в тази библиотека, която се осветява от електрическо осветление, един ден се прекъсне токът. Питам тогава, може ли да си служите с тази библиотека? Какво ще представлява тя сега с тия многобройни томове?
Самата светлина е едно условие, което показва как да намираме тези книги. Добре, знанието намира ли се в тези книги? Не. Не се намира в книгите. Знанието намира ли се в човешките мозъци? Не. Не се намира и там. Човешките мозъци са една библиотека пълна с символи. Къде се намира знанието? В човешкия ум. Къде се намира човешкият ум? Той се проявява в мозъка, но той не живее там. Там временно само се проявява. Някой път сме по-интелигентни, а някой път не. Някой път разрешаваме много философски въпроси, а някой път не. Някой път разрешаваме много философски въпроси, а някой път едва ли някой човешки въпрос можем да разрешим. Защо е така? Защото реално нещо в света е само това, което всякога се проявява по един и същи начин. Това значи, че във всичките свои части то се проявява еднакво. Например, като влезе животът вътре в материята, в него всякога има една отличителна черта, а именно, че във всичките тези частици, дето влиза животът, има движение. И казвам, всичко, което се движи, в него има живот. А пък в съзнателния живот има друга отличителна черта. Тя е неговата разумност. Ние наричаме съзнателно, разумно същество само това, което може да начертае един триъгълник. Всяко същество, което може да начертае един триъгълник в природата, в него има съзнателен, разумен живот. А всяко същество, което не може да начерта един триъгълник, не живее съзнателно. Тогава вие ще кажете, ама много вещества кристализират в известни свои форми, във форми на триъгълници. Да, но тия кристали сами по себе си, те ли правят тия форми? Ако аз направя едно триъгълно гърне и го опека в пеща, а някой съзнателен, някой разумен човек го намери и като не знае, че аз съм го направил, почне да го изучава. Какви ще бъдат резултатите? Да допуснем, че аз съм го направил преди 500 000 години и дойде една култура като сегашната и почне да го изучава. Как ще го изучава? Ще кажат, че това е едно проявление на природата, че природата го е създала. Как го е създала? Аз им казвам, че това нещо не го е създала природата, но едно малко разумно същество си е играло с него и го е създало. Съвременните учени минералози обясняват по кой начин се образуват кристалите. Аз като ги погледна, виждам, че има малки разумни деца, които правят тези кристалчета. Щом един предмет се постави близо до точката на замръзването си, те направят от него един триъгълник, един четириъгълник или един петолъгълник. А като дойдат учените, дават си важност и казват, какво ли се крие зад тия кристали? Какво ли е искала да каже природата? Тези кристали винаги кристализират по един и същи начин. Тази кристализация показва, че зад тези кристали винаги има едно разумно същество. Да оставим другата страна, но едно нещо, което ние знаем, то е, че зад тази област на кристалите седят разумни същества, които мислят. И тези разумни същества зад кристалите почват да строят. Кристалите са основа, от която по-нататък тия разумни същества са почнали да строят растителното царство. По какво се различават растенията от кристалите? Те се отличават по форма в това, че техните клетки са ъглести. Добре. Значи всичките растителни същества се отличават по това, че те започват с кръговете. Най-първо тези висши същества, които образуват триъгълниците, четириъгълниците, петоъгълниците, с това те изразяват граници на вечността. Те най-първо са изучавали вечността. Значи триъгълникът е един начин за изучаване на вечността в нейните възможности. Аз имам следното определение. Правата линия е най-малката отсечка от кръга. Следователно, след като учените са изучавали всичките възможности, те очертават един кръг и в него поставят живота, за да се види дали техните теории за възможностите на живота могат да се проявят в кръга. Възможността на триъгълника може да се прояви в кръга. Това са три малки отсечки от кръга в движението. Този кръг, след като се е завъртял около себе си три пъти, при всяко едно завъртане е отрязал по една малка отсечка. Всяка една област, всяка една част от кръга има специфични възможности, които придават специални свойства на живота, когато мине през този кръг. Кръгът е направен от живи точки и всяка точка има свои качества.
Не мислете, че пространството, в което живеем, за което философите говорят дали съществува или не, е мъртво. Не. То е една жива реалност, в която е включен вечният живот. Вечният живот има закони, по които се определя в себе си. След като ограничите този живот, дали той ще се проявява в една или в друга посока, ще зависи също от проявлението му във Вселената. От наше гледище има четири важни точки в кръга, от които Вселената може да започне. И според това, съществата, които може да се проявят при създаването на Вселената от едната или от другата точка, съществено ще се различават и по форма, и по съдържание, и по смисъл, и по воля. Ангелите са минали преди създаването на сегашната Вселена. Те са минали преди нас. След тях идва създаването на сегашната Вселена, в която човек се проявява. Ето защо ангелите и човекът се различават. Един ден хората ще бъдат като ангелите, но все пак ще се различават. Все ще има една разлика в техните естества. Човекът ще бъде ангел, но човешки ангел. Някой казва, аз ще бъда ангел. Да, ще бъдеш, но човешки ангел. Сега, като разглеждаме този закон, ще дойдем до въпроса как се е създала Вселената. Този въпрос е толкова сложен, че ако се заеме човек да го разглежда, ще изгуби и най-малкото знание, което има. Аз наричам тия въпроси научни разходки. Те са много опасни. Резултатите на тия разходки довеждат човека до положението на онзи човек, който тръгва да обикаля света с малко пари. Тъй като остане без пари, гледа да започне работа, да спечели малко пари, за да се върне назад. Той трябва да работи. По кръга се прави хороскопа на човека. Когато един астролог иска да направи един хороскоп, той направи един кръг и го раздели на четири части. Поставя зодиите или планетите, знаците плюс или минус във възходяща или нисходяща степен според съчетанието им и почва да гадае каква е съдбата на индивида, който е роден в това време. Всичките хора не са родени по едно и също време. Да кажем, някой е роден през месец март, но от 1 до 31 март има 31 дена. Значи 31 възможности има. Всеки ден има по 24 часа, значи 24 възможности има. Във всеки един час има по 60 възможности. Във всяка една минута пак има по 60 възможности. Следователно, като дойдем и до секундите, и в тях има 60 възможности. Значи, като разглеждаме астрологически всички тия хора, в тях, макар да са родени в един и същи ден, все пак има разлика. Например, и двамата са родени на 1 март. В 10 часа сутринта, но единият е роден 10 минути по-рано, другият 10 минути по-късно. Е, казват, какво има 10 минути разлика? Голяма е разликата. Ако вие се движите 10 минути, но с бързината на светлината, и някой се движи 10 минути след вас, какво разстояние ще има между него и вас? Колко километра изминава светлината в секунда? 190 000 мили. Е, сметнете тогава. 10 минути по 60 секунди се равняват на 600. Умножете 600 по 190 000 и ще видите, че между онзи, който се е родил 10 минути по-рано и онзи, който се е родил 10 минути по-късно, ще има няколко милиона километра разстояние. И после казват, мязъци тия хора. Какво ще си мязат? Между тях има такова голямо разстояние от 190 000 мили. Тъй, щото той колело, кръгът се движи в живота ви. За човека има не само един хороскоп, когато се е родил. За човека има няколко хороскопа. Един, когато се е родил. Един, когато е започнал да се учи. И трети хороскоп, когато с него е станало едно духовно обръщане. Кога си се обърнал към Бога? Това трябва да го знаете. Питат някого, кога се обърна към Бога? Не зная. Не. Ще забележиш точно годината, месеца, деня, часа, минутата, когато си се обърнал към Бога. После ще отбележиш деня дали е бил ясен или не. Всичкото и трябва да го знаеш на пръсти. Казваш, е, обърнах се към Бога, ами че ти, когато отидеш при Бога, трябва да знаеш кога си се обърнал. Бог е едно същество на подробностите. Той не обича едно същество на невежеството. Вие казвате, е, това са малки работи. Ние с големи работи се занимаваме. Кажете ми тогава една голяма работа, която помните. Чудни сте, големи работи. И кои са големите работи? Кажи ми, кога си роден?
Това е малка работа. Е, хубаво. Ами коя година постъпи в първо отделение? И това е малка работа. Не е важно. Виж кога постъпи в гимназията? И то не е важно. Ами в университета? И това не е важно. Е, кое е важното? Да изядеш една печена кокошка. Но аз питам тогава, ти можеш ли да ми докажеш, че действително си изял една печена кокошка? Аз до сега още не съм видял човек, който да е изял една печена кокошка. Например, имате един пробит кюнец. През него минава вода. Колко вода е минала? Кажете ми, колко вода е изпил този кюнец? Този кюнец може да ми философства, да казва, че през него са минали милиони тонове вода. Но аз казвам, кажи ми, колко милиона тона вода си изпил? Той казва, не е важно пиенето, а минаването. Не е важно минаването, но колко си задържал. Да изядеш, да изпиеш нещо. В пълния смисъл на думата разбирам той, което си приел. Да можеш да го задържиш и употребиш за своето благо и за своето повдигане. Казвам, ако ти действително си изял кокошката, трябваше да се научиш как да хвъркаш. Онзи, който действително е изял една птичка или една кокошка, трябва да е научил изкуството да хвърка. Щом не е научил това изкуство, тази кокошка е минала през него като през един кюнец и нищо не е оставила. И тъй питам, кое е същественото в живота? Някои казват, да вярваш в Бога. Това съществено ли? Някои казват, да любиш Бога. Всички тия неща вие ги говорите, но важното е какво остава във вас. Казвате, ние трябва да говорим. Да, вие започвате добре, но кой от вас е опитал любовта? Вие сега ще ми кажете, как? Знаете ли колко любов е минала през нас? Вярвам, че е минала милиони тонове любов. Това не отричам, но колко от тази любов задържахте? Че е минала, приемам. 100 милиона, 200 милиона, милиарди тонове е минала, разбирам. В този отношение мога да ви кажа право. Вие заслужавате похвала, вие сте герои, че е минала толкова любов през вас, но питам, от тази любов какво съдържахте за себе си? Вие сте направени като един кюнец. Когато хората правят тези кюнци, те не са живи. А когато Бог прави хората, т.е. когато се родят от Него, Той така ги прави, че всяко живо същество да задържа нещо в себе си. Вие пуснахте да минава тази любов през вас и не я задържахте. Хубаво направихте. Ако не я пуснете, тя ще пукне кюнеца и пак ще се изтече, защото има напрежение. Тази любов е минала през всичката жива вселена и всяко същество е взело от нея толкова, колкото му трябва. Питам тогава, ти задържа ли от тази любов за себе си? Да, любовта мина през мен. Колко задържа за себе си от тази любов? Вие казвате, да любим Бога. Вие искате Господ да мисли като вас, да се радва като вас и да скърби като вас. По-лукаво нещо от това няма. Единствената права философия в света е ние да се научим да мислим както Бог мисли, да се радваме както Той се радва, да се веселим както Той се весели. Това е същественото. Когато ние се приближим към тази мисъл, ще бъдем ученици на тази велика наука, на това божествено училище. Сега всички насърчават малките деца. Защо? Някой се гневи на Господа и казва, аз се молих на Господа, но Той не ме и слуша, не искам повече да му се моля. Защо не искаш повече да се молиш? Ето къде е лъжливата философия на живота. Той казва, аз няма да мисля вече за Бога. Ти си един крайен материалист, понеже си мислил, че Бог има някаква форма. Ти като казваш тъй, то значи, аз съм един от важните последователи на Бога и ако престана да му се моля, Той ще почувства какво нещо съм. По-смешна идея от тази няма. И най-първо Господ не те е пратил на земята да му се молиш. Молитвата е нещо второстепенно. Те отпосле е дошла. Ние сме дошли първо да се учим. Ще учиш за себе си и като се научиш, като станеш много учен, тогава ще започнеш да говориш на Бога и да му се молиш. На думата молитва ние сме дали едно криво направление. У вас молитвата означава, аз като направя една беля, тогава ще се моля, ще туря всичките си глупости на Бога. А като живее един чист живот, няма защо да се моля. И действително така е. Когато човек е в охолност, не се моли. А щом се намери в някоя беля, в някой зор, усърдно се моли. Някой път се моли и по 3-4 пъти на ден. Не, станете като малките деца. И тъй,
Любовта е единство на обичта. Придобивате любовта. Обичта е един начин да предадем любовта си на другите хора. Значи тя е метод, чрез който ние може да предадем божествената любов. Думата любов и в български, и в английски, и в френски, и в турски език не е сполучлива. Първата буква на думата любов на български език е Л. В буквата Л имаме един отворен ъгъл. Този ъгъл показва една отсечка от кръга. Този ъгъл определя от колко градуса е любовта на всеки човек, на всеки народ. Някои пишат този ъгъл по-широко, някои по-тясно. Да кажем, че той е равен на 30 градуса. Каква част представлява той от цялата окръжност? Една дванадесета. Линиите, които образуват този ъгъл, са живи, определени. Как мислите, според вашите разсъждения, по колко сантиметра са дълги линиите АЦ и ЦБ, които образуват буквата Л? Аз ще ви помогна, защото ние навлизаме в отвлечена философия. Да кажем, че имаме една малка величина от 1 сантиметр, положена на едно равнище, на една плоскост. Каква сянка ще даде тази линия от 1 сантиметр при изгрева на Слънцето? Каква сянка ще даде, когато Слънцето е хоризонтално на самата плоскост? И най-после, колко голяма трябва да бъде сянката при самата реалност? Правили ли сте опити? При всеки един час до обяд правете опити и наблюдавайте. Следователно, ако вие ми кажете, че тази линия може да бъде дълга 10 сантиметра, тази малка буква вътре в закона, в условията, е почти неизмерима с нашите величини. Тези две линии са отражение на самата реалност. Щом ми кажете, че тия линии са били по 10 см дълги, тогава аз правя изчисление къде е било действителното слънце на живота. И забележете, когато някой иска да пише на своята възлюбена, той пише голямо Л. Той показва, че неговото слънце изгрява на хоризонта. Ако някой пише малко Л, той показва, че неговото слънце е на обяд. Този човек е практичен, неговите хамбари са пълни, а този с голямото Л е идеалист, с празни хамбари. Той на думи е богат, пълен е с много обещания, но дойде ли до живота? Няма го. Този с малкото Л има мярка. Малко дава, събрал е всичко. Този, който няма мярка, много дава, обещава 100, 200 хиляди, милиони, а другият ги икономисва, казва, с мярка се дава. Вие ще кажете, че тези неща са случайности. Не, не са случайности. Питам, онзи, който пише буквата Л, така че събира двете линии на едно място, какъв характер има? Някои графолози има ли тук? Когато някой пише буквите така, че стеснява линиите им, какъв е по характер? Други пък разширяват буквите. Как тълкуват графолозите туй разширяване на ъглите? Ъглестите, острите букви показват един нервен характер. Припрян човек, бърз, който иска всичко бързо да направи. При тази бързина това са акумулатори. На всеки връх има центрове. Такъв човек е динамическо същество. Той е пълен с електричество. Казвам, ако искате човек, който да движи някоя кола, или ако търсите пионер, намерете такъв човек. Но ако искате да уреди някое общество някъде, него не търсете. Не, че е лош човек, но като бърза разваля работите. Един свещеник изпратил слугата си на лозето и му казва: Стояне, една година си стоял при мене, ще можеш ли да изрежеш лозето? Мога. Отива Стоян и с ножиците си го изрязва. Връща се. Изряза ли го? Изряза го. Плаче ли? И ти да го видиш, ще плачеш. И тъй, тези ъгли може да се изменят, да ги превърне в магнетически. Ако в главата ви се е събрало много електричество, вие ще направите стомаха си магнетичен. Следователно, всичката енергия от мозъка ви в стомаха ще се превърне в магнетическа енергия. Някой път стомахът е електрически. Вследствие на това хората боледуват от стомах. Събере ли се много електричество, енергията от мозъка трябва да се превърне в магнетическа. Затова казвам, идеите на хората трябва да се изменят в магнетически. Някои хора много бързат, имат желание всичко да опитат. Това значи, че те имат изобилно електричество. Това са просторни идеи, дадени за обяснение на една основна идея. Е, коя е тази основна идея сега? От всичко това, което казах досега, какво извадихте като основна идея? Аз бих желал
всеки един от вас да остави в ума си поне